Да, единствената ми мисъл, където съм се концентрирал преди излезна в това, е победата. Мисля, нямам нещо конкретно, нали, да кажа, да мисля за някой човек или нещо такова. Мисля единствено за матча, за опонента ми. Искаш някой, който да не те напряга. На групата се казва Мърда Бой. Правят много, много песни. В момента те са на високо ниво в България. Тя е моята кралица. Също ми правят лично за мен песен. И не дай, нали, да надявам се от кога да стане всичко, както трябва. Даже ще спеят като мен, ще излизаме заедно. Винаги гледам противниците ми, винаги гледам с уважение. Обаче вътре в себе си винаги искам да победа мен. Това ми е главната цел. Няма значение как ще победа, може той човек да победи. Двойна хубава победа. Трябва да знаеш, че моята главна цел е да победи за шампион.